Здравейте, фишинг маняци! Ето че малко е студеничко. Някъде кой сме днес? 10 ноември. 10 ноември. И влизаме да открием чернокопския риболов. Вчера казаха колеги, имало доста чернокоп около Бургас. И в момента влизаме, ето го Яне отзаде. Яне отзаде и вкарваме лодката от Бургаското пристанище. Магла, гъста лондонска. И не знам, добре че има GPS, защото вижте го в морето как е. Малко е зле положението. А пък има и кораби, но имаме GPS, има карти, той го знае пътя. И влизаме. Ще ловим с чипарета. Нашите чипарета на Via Fishing. Отдолу ще стоим по един джик. А пък ще видим, сигурно ще ловим и с другите върици, но само с джик. С 40 грамови джикчета, 50 грамови или 30, зависи. Ще видим какъв вятър е навътре. И така, това е за сега. Бодряващо е. Бодряващо е сутринта. Но студена. Това е. Идва вече гадното време. И това е. Качваме се. Маглата е би брутал. Яйни, добре, че отзад е на големият телевизор и гледа. Давай газ! Давай газ, а? Видяхме показания на сонарчето и веднага да сложим едно джикче с едни хуя си скуки. Джикчето е волфрамио на Via Fishing, 40 грама, уникален цвят. Пак я не ги е мислил цветовете, както винаги. Не е работещите. Айде да видим сега. Джик, чернокоп за джик. Такъмчето е много приятно. Макара Stella FJ. Въличката е Major Craft Cross Stage. До колко грама беше тази въличка? До 60. До 60. Да. Много е добре. Много приятен такъв за джик. А пък аз ще почна да пробвам да ти паря, сега като спре лодчицата. Ей го джига. Отдолу вместо лово 100 грамов си ползвам джик. Той пак да изглежда, че гони пески очетата на чипарето. Това е Юзури джик. Махам му, не му слагам кука по-скоро, защото да не закача отдолу под дом. Няма смисъл. Ето го и. Ето това са куките на чипаренцето. Аз съм с малко по-малки. Яни ще е с малко по-големи. Да видим къде ще е успеха. Повече. Този цвят доста добре изглежда. Има си ламенца, ловета. Линията е по-тънка за чернокоп. 28,5 флоро. За пески очетата с 33 основно. И така. Вече очакваме първите пасажи на екрана. Да ги видим. И Янката с първи чернокоп за деня. Ето. И батко се отчита с първи чернокопец. 2 метра над дъното. Ето, ай, пак фана. Тук са може би 2. Ще видим. Okay. Хубав чернокоп, хубав. Много добре. Това се добре, батко? Да. Ви го в педарка? Явно, викай. Не си
Скаличките е гене, да. Хвана ли? Да. Не е пълно състезание на това полно. Е? Ай. Айде, направи едно състезание. Ще ги имам надъхал. Надъхах се. Надъхах се, чай се. 0-0. 0-0, сега извади рибата. Да, дай го няма. Ай, почваме. Окей, тук съм два. Не е чест така. Добре. Сега не ги броим. Сега не, не ги броим тия. Не ги броим. Аз при това фанах 3, бе. Чакай малко сега, от еднакво време. Не види се. Не види се. Чакай малко. Къде е хаблията? Ето кога стоим хаблията. Чакай. Всичко трябва да е. Дай я, стай. Стай само сега. Готов ли си? Чакай малко се. Готов ли? Не. Айде. Чакай. Чакай, готов ли си? Ай. 3, 2, 1, давай! Ай. До колко играем? До 20, до 15, ай. Ай. И 20 пъти мога да играем. Айде. Е 0-0. Тя ще вали с 5 наведнъж. Е 0-0. Съм се кумцам да че. Пари сам за това. Бок ли си на че пари? Направо седе така с ръчичката. Ай, натвори го, натвори го. Аз ги откачам по-бавно, рибите. Чакай да видим какво става тук. Едната май пак отряза кука. От хапа. А, така. О, чакай, я не ти поседна ли, бате? Ко стана? 10 на 1. Значи, има различни фактори. Сега ти си с по-голяма чипаре. По-за тролинг, аз съм с по-малко. Не до 15, какви че играем? До тук е 12, 13 на 3. А, на 4, добре, хубаво, ай, 13 на 4. Ай, до 20, ай да имаш шанс, до 20. Виж колко съм благосклонен. Да. Айде. Спора е приключен в първото съревнование. Нали, на Яни винаги мога му дам шанс за още. Ето го. Яни на джикче. Супер е. Браво. Браво, Янка. Я да видим сега. Ще ги запукаш ли? По сирата, нали? Да. Ей го. Но тук е някаква игра. За форма са. Нали? Добре. Яни, той ги фаща. Нали? Я дай да пробвам аз после. Дали ще са по-еди. Така. Рибула продължава.
Янката продължава вади на джига, аз продължавам да вадя парите. След малко искам и аз джиг да сложа обаче. Ооо, много хубаво го фана, Яни! Гони, гони, а? Гони, много гони го фана. Браво. Ей, сега познам сега. Шияни направо ги побърква на джигче. Ето. Е, откачи се. А, не, не, тук е, тук е. А, 60-ката. Яни, виж къде си. 60-ката ли? Ай, да, е. Дърпи така, сега е там въйдите. Къде е Сашо Мазък? Лидъл сме фенове на националите по волейбол. Ей, националите по волейбол са фенове на българските плодове и зеленчуци в Лидъл. Свежи, ето го долу, много хубав чернокопец. От 10 до 13 ноември български моркови с 50% намаление за 59 стотинки килограма и българско зеле за 49 стотинки килограма. Аз съм с 60 грама, Яни е с 40. Фана го, браво Янка, уби го. Ние от Дженерали вярваме, че никой не е точно като теб. Затова нашите агенти създават решения специално за теб. Дженерали. Идва. Много е добре. Много е добре. Имайте в предвид, че моята върлица не е за джиг. Но въпреки това, ето го. Ей го, аз съм с 60 грама, същия цвят на Яни. Вие фишинг или не бе? Цвета. Да. Ето го и той през това време фана, докато аз фанах. Само че той е 40 грамове. Джиговите са волфрамени. Но няма на... И интересното е наистина, че на джига няма дребен чернокоп. Само едър. Сега ни продължаваме, настояваме на джига и всички са едраци. Определено е доста интересно улова на чернокоп с джиг. Сравнително нов метод за масовия риболовец. Особено Яни в момента с много хубава пръчка за джиг прави, оп, идва. Изключителен кеф. Аз съм с... Да, аз не съм с толкова хубава пръчка, както ние го, смисъл, която да е специална за джиг. И при мен работата е малко по... Ето я. Оп. За мен е малко по-нечувствително и ги вадя като... Или разместване? Ето го комплекта. Stella FJC 3000 с CrossStage. Супер изгодна цена. КВКВ е каркаде. Тор БГ. Изненада и динота. Ооо. А? Малък е. А? Има. Пускай другата. Айди, давай, давай. Приятели, риболова на чернокоп с метални джигчета си оказва страхотен кеф и го препоръчвам на всеки, който има тази възможност да влезе с лодка и да го изпробва. Хубаво е върлицата за джиг да е около 2 метра с горна граница на акцията около 100 грама. По този начин ще можете да работите спокойно
с метални джигове в диапазона 30, 40, 60 и 80 грама. Така, това е положението. Приключи за днес риболова, отиваме да поработим. Дали така е? Малко и работа трябва да се свърши, няма как. Това е, малко направихме. Не е перфектният риболов, но като за първи чернокопски става. Айде, чао и до нови срещи. Я да го видя. Това е мудиното воберче. Е, това е, да. Цялото е изядено. Няма лак, няма цвят. Да, супер е. Но паламурите вече изчезват, почти ги няма. Нали така? Да. Но идва чернокопа. Вече се завърта в залива. Така че очаквайте следващите видеа, разцепващи риболови на чернокоп. Айде, до нови срещи.